Това е Добро утро, Бургас, понеделник, началото на новата работна седмица, което посрещнахме под знака на масовите протести "България на бунт". Тези две думи, или три, както си изберете, са достатъчни, за да определят това, което се случва в България в момента, като масово присъствие по улиците. Причините за протестите обаче все още стоят пред нас. Това, което ни изведе на улицата, бяха сметките за ток. Но все повече като че ли осъзнаваме, че това беше само повода да излезем на улицата. И все повече осъзнаваме, че всъщност сме там, защото повече не издържаме. Не само сметките за ток. Какво още и какво става там на улицата? Сега ще запитам нашите гости в студиото. Вече неколкократно ви заявих, тук ще бъдат представители на неправителствени организации. Тихомир Атанасов е до мен от Гражданско движение Сила. До него е Иван Киров от Гражданско движение Днес. Здравейте! Здравейте! Бяхте на протестите и в събота, и в неделя. Ние показахме репортаж от там. Сега също ще припомним кадри от недоволството на бургазлии. Всъщност протестът беше насрочен за неделя, но и в събота излязоха хората. Какво се случи? Кой ще започне, кой ще допълни? Тихомире, да започнем с теб. Да, добър ден първо на зрителите да кажа. Има някакво размиване на информацията в организацията на протестите. Ние сме и двете организации подкрепещи. Не бихме казали, че сме организатори. Вие сте тук, защото бяхте там. Ние сме тук, защото какво се случва. Да, ние сме там вече от близо една седмица. Да, близо 4 години сме там, така да го кажем. Не е специално. Да, наблюдавате процесите, които назряват в обществото, но сега бяхте и там, където се отприщиха. Точно в момента, в който се отприщиха, какво се случи? Политически партии и други... Общински съветници, направо да си го кажем, и политизирани медии. Точно така, конкурентни телевизии, щях да кажа, и политизирани медии яхнаха веднага протеста. Защо ние с колегата не се показваме на сцената? Точно поради тази причина. Подкрепяме, водим хора, листовки и всичко останало, което е необходимо за организацията, но няма как да застанем ние с тези хора на една сцена да говорим за протести. Това са граждански протести, не са политически. Не знам защо някой тръгна да яха гражданското недоволство. Много ясно защо. Идват избори. Това е толкова удобно. Това е пределно ясно, окей. Но добре, трябва да го кажем на хората, за да не го допускат. Точно това се опитвам да им кажа. Иване, ти със същото мнение ли си? Аз това, което виждам на територията на цялата страна, е същото, което се случва в Бургас. Определени политически сили, независимо от това дали са в парламента или са извън парламента, опитват се да изкарат политически дивиденти във връзка с предстоящите избори. Разбира се, хората все повече осъзнават, че политиците са ги подвеждали 23-4 години близо и все по-яростно виждат, че това, което те правят в момента, не е правилно и го изразяват по начин, по който може би с течение на времето ще стане много неприятно за въпросните политици. Защото гражданите се излезли да кажат своето недоволство от това, което са правили политиците до сега. И всяка една поява на политик на такива мероприятия, които са за обществено недоволство, води допълнително до нагнетяване на напрежението. Това, което се опитат да правят в момента е да политизират изцяло протестите, в смисъл такъв да почват да се искат оставки, смяна на правителства. Далеч не е това идеята на гражданските протести. Идеята на гражданските протести е в крайна сметка да бъдат защитени всички потребители. Протеста отдавна не е само за тока. Протеста почна за тока. Протеста е за топлофикациите, протеста е за ВИК-то, протеста е за газта, която се дава. Всички от тези монополи, които са толерирани от държавата по някакъв начин и държавата не се е опитала да контролира въпросните монополи, хората затова изскочиха. Не може 3 години и половина, значи 5 партии и 6 в парламента да стоят и да гледат как се качват цените постоянно и да не правят нищо. В момента близо 10 дена протести в България, политиците не се опитват да решат проблема на гражданите, а се опитват да се направят предизборния закон, за да са отново в парламент. Във въпросния предизборен закон също ги няма гражданските движения, също ги няма гражданите. Тогава за какво говорим? За граждански протести, за политически протести или за политическа
политическо безхаберие към гражданите. Опитват се да реагират по някакъв начин. Ще видим какви ще бъдат реакциите през седмицата, но наистина, като че ли е време гражданското общество да се намеси пряко в управлението. Осъзнават ли, ето Тихомир, и според теб, осъзнават ли хората точно защо са на улицата и примерно от гражданските движения не сте ли притеснени от думата национализация, която се споменава по улиците? Притеснени от думата в никакъв случай. Защо излизат хората? Защото на хората им писна. Не може да работят само за режийните, както каза вчера една жена. Да, за хляба и за тока. Точно. Примерно аз имам 538 лева тока вкъщи. Предходния месец сравнение? Предходния 300. 300-310, нещо от сорта беше. Да, явно консумираш доста ток, но пък с 250 лева повече, това как си го обясняваш? Никак. Надписани сметки. Няма как да се го обясниш това нещо. Или някакво така самоволно решение да бъдат повишени цените, тъй като... Абсолютно се е така. Това се е факт и всички го говорят, всички го знаят. А защо и зад гражданите? Точно защото им писна. Ние от 4 години правим протести, както и колегата може да потвърди. Срещу горевата, срещу банки, банкова система, монополи, срещу електроразпределителните. Те първа започват, но ще видим кога ще приключат. С мобилните оператори. С мобилните оператори, да, точно това ми беше. Въобще всички тези огромни компании, на които като че никой не държи сметка какво правят с хората. Никой не може да им държи сметка, понеже законът така е изкован, че в тяхна полза никой не може да се защити срещу една банка. Колко души според вас могат да се защитят? Която притежава 3-4-5 милиарда. Може би малцина, наистина, тези, които са също почти толкова мощни като тях. Но не е обикновения човек. На обикновения човек му взимат хладилник. Ами да, колегата е прав, защото да погледнем, например, виста Закона за енергетиката. В Закона за енергетиката в една топлофикация е написано, че практически е невъзможно никой да се отърве от това, което топлофикация насажда на всеки. Тоест, независимо от това, че се прекрати от договора с топлофикация по някаква причина, нямаш топла вода централна, нямаш парно централна, ти си длъжен да плащаш едни такси. И този закон в България за енергетиката е в груби нарушение на европейски директиви от 2003, 2006 и 2007 година. В България тези европейски директиви умишлено не се спазват. Не знам каква е причината и може би заради това търпим ние като държава достатъчно големи санкции финансови от страна на Европейския съюз. Според нас, за да не се спазват тези директиви, олигархията в България, така наречените хора, които държат монополизма, дават на някого нещо, той за да не свърши работа. В България проблемите не са заради свършена работа, а заради несвършена работа. Значи, много хора са на постове, говоря за държавни постове, които са там само заради заплатата, не за да си свършат работа. И тези хора взимат заплати от нашите данъци, и то взимат съвсем сериозни заплати. Говорим за над 3 цифрени числа. Говорим за 4 и 5 цифрени числа. А в момента тези хора не изпълняват това, което трябва да изпълняват по закон. Да, те взимат заплатите, съм абсолютно съгласна с това, за да не вършат работа, а не да я вършат. Това е огромна част от държавната администрация, от държавния апарат. Това е огромна част, която остава скрита наистина зад корупцията, за която пък Европейския съюз непрекъснато в докладите си ни критикува. За агресията обаче, притеснени ли сте от това, което виждате по лицата на хората, пак към Тихомир да се обърне? Не се ли страхувате, че това нещо ще се отприщи и че ще стане лошо? Не. Да. Радваме се, дори бих казал, понеже до момента гледахме само едни хора с насълзени очи, в момента виждаме хора, които са готови да се борят. Това е идеята на гражданския протест, да излязат с готовност да се борят. Нищо, че хвърлят яйца хората и така нататък, явно трябва така да става. И само да вметна тук в момента, протестите тръгнаха от Люсеманова, Благоевград. Предполагам, се спомняте за ареста. Във Фейсбук? Не, за ареста и когато госпожа Кунева беше там протеста, така малко назад ви връщам. Така, оттам тръгнаха. Тя си е член на Сила. Това като че ли се позабрави наистина? Да, това се позабрави. Изобщо партии тръгнаха, всеки тръгна нещо да говори, да казва, да прави. И
Какво се получи, колега, според теб, така отстрани като наблюдател? Верижната реакция е много неприятна, защото това, което е събирано в хората като обществено недоволство, в един момент трябваше да избие някъде, там това натрупване. Разбира се, няма да се спре това обществено недоволство, защото все повече и повече заприличаме на 1997 година, колкото и страшно да звучи това, с една огромна разлика. 1997 година нямаше ресурс, т.е. правителствата сменяха постоянно, за да се справят с проблемите. В момента правителство и парламент има ресурс да се справи с проблема, но не иска да се справи с проблема. И това тяхно нежелание от обществено недоволство започва да прераства в политическо недоволство. В край на кращата държавата се управлява от тези въпросни 240 депутати, които избират така нареченото правителство, то да управлява държавата. Добре, което е факт за България. Има ли полза в момента от оставка на правителството? Това няма ли да дестабилизира държавата? Няма никакъв интерес в момента да сменим каквото и да било правителство. Да правим избори на това дележе, на което има едно голямо но. В практиката в европейската демокрация показват, че гражданските движения пряко участват в управлението на една държава. Тоест законът така е конфигуриран с гражданските движения, че те могат по всяко едно време да упражнят своя вод и да контролират част от нещата, които се развиват като процеси в определена държава. За момента в България това нещо не се прави умишлено. Защо? Защото партиите в България окупират на 100% управлението на държавата и на национално ниво, и на местно ниво. Което означава, че не се ли промени като цяло мисленето на така наречените псевдополитици, защото за мен политик е човек, който мисли и за хората, които го представляват, и за държавата. В момента политиците мислят изцяло финансово в България. Това не се ли промени? Изцяло за себе си. Да. Което е най-лошото. Което да. Преди малко обаче аз сега се сещам, Тихомир спомена, че не се притеснява от думата национализация, която мен много силно ме плаши и ме стряска. Няма как да се случи това. Според мен, аз за това ви казвам, че не се притеснявам. Това са някакви факти и в момента, между другото, защо се говори за отнемане на лиценза само на ЧЕЗ? Много ме е странно. Защото там, аз веднага ти отговарям, защото там вече са извършени проверки. А за EVN и другото Енергопро какво беше? Сега започват тази седмица. Тоест очакваме и там да излязат мръсните... Моля ви, вие като журналисти да следите. Да, разбира се, за да видим какъв ще бъде резултат. За сега това е причината, която се посочва. При ЧЕЗ вече са излезли мръсните ризи, както се казва, а при нас проверките тепърва започват. Сети се държавата един вид. Наистина толкова години никой не се сети да погледне, толкова пари са изтичали неясно къде. Разбира се, това тепърва ще се разбере. Но смятате, че няма опасност от това хората да искат национализация, защото това е много страшно. Според мен няма как да се случи и да е напълно безмислено това нещо. Но има интерес държавата да смени операторите. Тоест една фирма да смени с друга. Тоест ако си видял, че въпросната фирма не спазва това, което е определено в договорите, нормално е да извикаш друга фирма. В край на кращата те са наематели, те са концесионери на... Нека да бъде създадена конкурентна среда. Свободен пазар. Това е другото, нали, което нека да има свободен пазар, нека се конкурират и с дружества, за да слизат наистина цените надолу, а не да има монопол, ето ти на теб това, на мен това, на него това. И край ние решаваме проблема. Няма кой да ти пречи, няма кой закона се за теб, всичко се за теб. Нали? Ти става лесно да работиш, че все едно аз да продавам, нали, компютри и телефони, да няма друг носител в България. Супер, аз ще ги продавам на 10-торно по-високи цени. Интересно наистина какво ще излезе от тези проверки. Да кажа една статистика в така наречената сметка за ток. Чисто хипотетично, при сметка за ток от 100 лева, реално тока струва 33 лева. И имаме едни 66 лева, които се разделят на две. Част от тях са за електропреносна мрежа, т.е. за пренос на електроенергията, другите 33 лева отиват за разпределение. Тоест на нас не се скупява тока близо 3 пъти, преди да бъде при нас ползван като за битови нужди. Така, другия факт, който е 53 лева излиза 1 мегаватт електроенергия от НЕК, която го продава на така наречените ЕРП-та, а докато стигне до крайен потребител, този мегаватт от 53 лева става 180 лева за мегаватт. Ние не сме против това, че определените ЕРП-та имат разходи, но всяка една фирма, когато продава определен продукт на пазара, тя калкулира в цената и разходите за дейността си, а не да се калкулира при нас в сметките ни разходи невъзвръщаеми за фирмата по пренос на електроенергия. Проблема не е наш на потребителите. Управете си мрежата, доставяйте си ток нормално и няма да имате
разходи. Това беше Същата начин другото страшно, че или никакви, или много малко инвестиции са правени именно по мрежа, именно по... Тоест само се източва от хората, а не се реинвестира. Разбира се, това тепърва ще се види пак от тези... Закона позволява да се източва. Говори се за огромни инвестиции от сорта на 30 милиарда ли бяха? Да, за хеликоптери, луксозни автомобили, значи, това, което такива знаем неща. от одита, който е направен до преди, може би, 2 години след като дойде новото правителство на власт, е единствен одит, който е излязъл на бял цвят, този за EVN. Ставаше въпрос за инвестиция от рода на 560 милиона в газова централа. Тази газова централа наистина има. То е за произвеждане на електроенергия. Може би това е единственото ЕРП, който е вложил толкова пари. Колко е изнесло, това никой не го казва. Да, това никой не го казва. Другите две ЕРП-та пък са изнасяли постоянно навънка с доста сложни финансови схеми от рода на поставени фирми, близки фирми, кръг от фирми. Нещо се говореше там в Чехия, че всеки, който си плаща сметката на ЧЕЗ, се издържа не по един чешки пенсионер или нещо от сорта. Тази фирма, едното от ЕРП-тата е изгонено вече от албанската държава заради такива драстични нарушения. Според мен, ако изгоним 2 ЕРП-та в България, третото се седне на задника и няма да прави повече глупости. Това е едната страна на въпроса. Втората страна на въпроса е при определене цена на енергоносители, желателно, не е желателно, вече ми трябва да стане задължително участие на неправителствени организации и граждани, т.е. да няма скрито покрито обсъждане на каквито да било цени, когато става въпрос за национален интерес. Не говорим за цената на фурна А и фурна Б, която продава примерно 500 хляба на ден. Говорим за ресурс, който е в полза на целия български народ. Това е единият проблем. Другият проблем е, че най-ефтината електроенергия в България, тя се изнася навънка, т.е. от АЕЦ електроенергията. В същото време на българския пазар остава скъпата електроенергия. Защо? Защо не го направим обратно? Защото го допуска нашия пазар. Защото го допуска нашия закон. Именно, държавата го допуска. Това е другия проблем. Другият проблем е, че от производителя на електроенергия до ЕРП-тата има поне 2 или 3 посредника. НЕК, МЕК и така нататък. Това са или частни, или държавни институции, които допълнително оскъпяват. Наистина проблемите са натрупвани в продължение на много години. Да кажем сега накрая как ще продължат протестите. Ето, четем заглавията: всеки ден протести, Бургас на улицата всеки ден. Дали ще се случи това? Очаквате ли всеки ден да се събират хората? Все пак сме на работа, всеки има задължения и така нататък. Всеки ден се събират вече хората. От 17 часа в цялата страна май нещата назряват по този начин. Почнаха малките градове. Дори по-малки градове се включиха, 35 града в неделя. Интересното е, че до момента нито една парламентарно представена партия не си позволи да извика неправителствена организация, да преговаря с тях за протестите, които са в момента на улицата. Същата грешка беше допусната 1997 година, правителството се замина. Ако продължават по същия начин, просто няма на къде. Гражданите не искат да бъдат ограбвани. Но за да не бъдат ограбвани, трябва да ги чуят. След като хората в парламента и в правителството не ги чуват, ще дойдат други, които ще ги чуват. Добре, как се го обяснявате, че така се крият в момента? Изплашени ли са? Нямат решение. Така, последните 50-15% от ЕРП-та, които продаде новото правителство, т.е. от 2009 година насам, ги продаде на тези ЕРП-та, т.е. да няма държавата участие. Но продажбата на тези ЕРП-та означава, че някой някъде нещо е взимал. Нямаме друго обяснение. И сега в момента се чудят как да направят така, че хем да не връщат комисионните, предполагам, че са взимали някакви комисионни, значи говоря само в предположение, мога да го твърдя, защото нямам факти за това нещо. Да. И не мога да ги обвинявам хората. Предполагаме, че някой нещо е взимал от тези продажби и в момента, за да се върне обратно, трябва да върне нещо. Да, ама как да го върне, ако то примерно е похарчено? Тоест трябва да си признае вината един вид и да си ходи и така нататък. Защото и при продажбата, когато е става въпрос за приватизация или за даване на концесия, винаги някой нещо някъде взима. Винаги. Ние сме България, сме така държава. Това е единствения закон, който се спазва. Едно време, по времето на Иван Костов имаше един министър, му викаха 10%. Сега може би този процент тук процентът може да е по-малък, но може да е на повече хора. Но процент пак ще има със сигурност. Очакваме да разберем наистина. Имаме зрител на телефона. Ало, слушам ви. Изключи. Нещо стана във връзката.
Можете да заявите мнението си. Наистина очакваме ви с коментар по темата. Само искам да отбележа нещо много специфично. Преди около 2 години ние направихме подписка точно за антимонополите движение днес и внесахме в парламента над 700 000 подписа. До този момент парламента не прояви никакво желание да преговаря с гражданските движения за решаването на тези проблеми. Ако това беше се случило преди 2 години, когато внесахме подписката с масовото недоволство, сега този проблем нямаше да го има. Нямаше да има протести, нямаше да има изгонени, нямаше да има викания по улиците, нямаше да има изцесии по улиците, но те не го слушат. Ако не бяха чули, нямаше да го така, единствено, нали се сформира комисия за проверка де-факто. Мисля, че беше ръководена от Яне Янев, комисия по високите... За корупцията по високите етажи. Да, за корупция по високите етажи. Там бяха поканени няколко граждански движения. Люсиманова също беше там. И сега да ви предам точните думи, не знам дали я гледахте в национален ефир. Нека ги повторим наистина. Абсолютно. Казвам ги едно към едно. Абе, вие няма ли да спрете да говорите глупости, да обърнете внимание на хората, в момента сте седнали и приказвате само глупости и се чудите как да се скриете. Точно в този момент завъртя се, трясна вратата на комисията и излезе момичето. Това към Яне Янев. Към цялата комисия беше и трите ЕРП-та бяха там. Представителите им, изпълнителни директори, управители, не знам какви други. Пак важна сбирка, важна среща. Такава среща е имало с правителството, спешна. Стигнали са уж до някакви... Да, в неделя. Стигнали са уж до някакви споразумения. Днес очакваме наистина да разберем какво се случва, да завършим с това какво ще се случва наистина по улиците. Ще бъдете ли там с хората и разбира се в очакване някой да потърси гражданското общество, гражданските организации, за да разбере за какво става въпрос. Първо винаги ще се опитаме сега да включим, имаме зрител на телефона. Ало, слушам ви. Добро утро, Бургас. Ало? Да, добро утро. Добро утро. Добро утро. Аз съм господин Дойнов. Слушам ви, господин. Ало? Слушам ви, господине, в ефир сте. Кажете за тока. Днес в 5 часа след обяд всички пред енергото. Вчера нашият митинг беше много голям. Днеска се надявам, че ще бъде още по-голям. Колко души? Колко бяхте? Ние готиме за в неделя, вече сме се свързали с нашите колеги. Отиване с автобус в София за върша националното митинг на цяла България. И нашите искания са това, което момчета там казват. Безспорно, всичко това доста, което е направено, направо е престъпление пред българският народ. Колко души ще заминете за София, господин Дайнов? Ще заминем само, Дойнов си казвам, ще заминем само един автобус, защото толкова има невъзможности. Ние сме гражданския комитет за защита на контекста и град Бургас и партия Солидарност, тая солидарност, когато някога сломи, знаете, на Лев Валенса, която свали вилигите на Европа. Сега, за повече, плюс това, ние ще имаме в 13:30 среща в енергото, като им предлагаме за месец януари и месец декември никакво плащане. Защото те нанесеха неописуеми мъки и страдания на българският народ, на бургазии. Това очаквате от тях днес да се съгласят да опустят? Да. Ако те това не го приемат, ние вече ще започнем както трябва. Колко души ще бъдете днес? Днес очакваме да бъдат много хора. Добре, господин Дойнов, и ние ще бъдем там при вас. Аз също искам така по телевизията да кажем на някои хора, които не идват. Това е една много голяма грешка от тяхна страна, защото Съединението прави силата. А не да стоим да гледаме. Когато вчера тръгнахме по главната, имаше хора в кафета, които се смееха и се подиграваха с вас.
Хубаво е, че го казвате. Това Защо? Плюс това, разни такива партии, които нямат место при нас. И вие правилно преди малко казвате, че някой се опита да налякнат. Аз вчера се опитам да ги елиминирам, но какво да направя, не мога с тях да се приборя. Ние нито сме парламентарно представена партия, нито сме в Общинския съвет, ние сме просто граждански комитет за защита на комплексния град Бургас и Съюз за подпомагане и защита на водачите и превозвачите, защото аз съм лицензиран лектор по автотранспорт и преподавам на два езика и съм в момента защитавам нашите превозвачи в чужбина. Не мога да гледам това, което става в момента с нашите българи и българчета. Благодаря ви, господин Дойнов, че се включихте. Ние ще следим събитията. Това искам да кажа, че изгонихме един поп вчера. Ало? Изгонихте кого? Един поп. Един поп. И крадец. Поп. Разбрах. Добре, господин Дойнов, благодаря ви Ще за... му отдеме служебната кола. Служебната кола, защото тази кола е купена с стотинките на бабите и на дядовците и на всички християни. Господин Дойнов, да се надяваме наистина, че няма да се... Желая ви успех. Ние ще следим какво се случва. Да се надяваме наистина, че няма да се стига до агресивни саморазправи, но да завършим с това, момчета, към края на нашия разговор, тъй като прехвърлихме и времето. Колко всъщност граждански организации? Имате ли представа колко... мисля, че над 30 граждански организации са ангажирани с... тези протести, макар и не пряко ангажирани. Вие самите казахте, ние не се приемаме като организатори. Създадоха се, може би, 10 нови около тези протести, аз искам да ви кажа. И не знам дали не се създадоха специално пък за тези протести. Отчитаме го до някъде като подкрепа. Хората в движение се организират. Не бих казал така. Всяко едно населено място, различни НПО-та участват в протестите, като под НПО-та се разбират гражданите, неправителствени организации. В момента на територията на България са може би около 70 НПО-та, които участват в протестите от почти всеки бранш НПО-та. Точно така, гражданите са. Ало, слушам ви, добро утро, Бургас. Опитват се хората да се свържат, не знам защо на моменти не се получава. Искам само да отбележа, че наистина господина това, което каза вчера за протеста и за политизирането на протеста, опитите, които са направени вчера, наистина не видяхме, че се опитаха да игнорират въпросните политически дейци. До някъде успяха, до някъде не успяха. Предполагаме, че недоволството на тълпата в следващите моменти ще бъде по-агресивно и надяваме се да не се стига до крайни положения. Има тенденции и това всъщност и аз изразявам такава надежда и ще наблюдаваме отблизо как ще се развият процесите и как в какви посоки отива недоволството. На финала искам да кажа само нещо. Финални думи, наистина. Значи, вместо да се организираме в момента всички НПО-та и да следим протестите в едно, така като се появи някоя политическа партия, започва да цепи, де-факто и да пречи на кого... Най-вероятно това е идеята. Да, ама на кого пречи? Вие ми отговорите. На хората. На хората. Това е, на интересите. Ние на кого помагаме? На хората. Добре, Именно това е идеята. Опитайте се, направете опит да обедините усилията. Добро утро, слушам ви. Ало! Да, слушам ви. Подайте се обаждам. Слушам ви, госпожо. Там има ли протести? Протести има ли? Не само тока, не само водата. Чувате ли ма? Да, кажете. Значи трябва да се почне от там до докторите. Докторите станаха мафиоти. Само си намалете телевизора. Да. Искам, добре, ще го спра. Искам да кажа, значи, когато ходим на комисия в Бургас, било София, било, защо има пожизнено здрави чита, не взимат пенсии, а болните ги гонят като мръсни котята да умират? Въобще Може това нещо? Каква несправедливост още така ви разгневи, госпожо? Какво още е несправедливо? Разгневима с моята дъщеря. Идява се на пелк. Да. И доктор Атанасова я гони като мръсно коти. Защо, госпожо? Корупция ли има там? Какво има? Корупция има. Не даваш ли пари?
Няма да се трудостроиш, няма да взимаш лекарства, няма нищо, няма да умираш, ти не си умряла още. Вижте какво можем Добре, да й това кажем на нещо. жената. След предаването Добре, се обади. госпожо, слушайте сега какво ще ви кажат от гражданските организации. Аз казах на дъщеря ми, дай да направим една жалба, защото майко вика, няма вика, сега вика от белодробното ми дадаха. Пациентите трудостройват ма за 2 години, понеже с такива заболявания съм. Но вика, там като отидах, почна вика да ме ругай като куче. Вие не си пийте лекарствата. Аз си вадя вика книжката, която взимам лекарства. Даже другата колежка, която вика мене се взима още черпнат хап, тя е с високо кръвни захар. Добре, вижте, слушайте, госпожо, само ме чуйте. Да, знам. Сега, с вашия слушай... Знам хора, които пожизнено взимат пари, но нищо им няма, а ги водят с инвалидни колички. Така е. За тези нарушения ние знаем наистина. Сега слушайте внимателно какво ще ви предложат от гражданските организации. Те могат да ви съдействат именно срещу такива съмнения за корупция в ТЕЛК, защото тази институция, така да я наречем, непрекъснато излизат с някакви скандали. Там именно информация за корупция. Всички знаем как се раздават коли, как се раздават колички, как се раздават инвалидни пенсии. Господин Атанасов, какво е предложението ви към тази госпожа? Да се обади след предаването, ние ще вставим координати, с каквото можем да съдействаме. На драго сърце бихме помогнали. Пред ТЕЛК ще и съдействате за Не разбрах точно къде е необходимо, да, понеже много викаше госпожата и не можах да разбера емоционално. Тя е развълнувана. Неправителствените организации разполагаме с адвокати, които дават достатъчно добра юридическа консултация за това какво може да се предприеме при всеки един случай. Значи, примерно ние като Движение днес дава така юридическа консултация в Бургас на Славянска 31. Всеки един, извинявам се, който е дошъл при нас с даден проблем и наистина може да се заведе дело, защото правата му са нарушени, ние завеждаме дела. Така че всеки един може да се обърне. С това не само по този проблем пред ТЕЛК, по всякакви човешки, социални проблеми, с които не успявате да се справите сами и се сблъсквате с стена. Простете, се обръщайте към неправителствените организации, към гражданските движения. Гражданско движение днес и гражданско движение Сила дадоха един пример как могат да бъдат обединени различните граждански движения. Това е и призива на господин Тихомир Атанасов. Гражданските движения да се обединят, за да направи съединението силата, както е в девиза, но не на Народното събрание, а случая в гласа народен, който е на улицата. Ние също ще бъдем там на улицата с вас. Благодаря ви за участието. Останете с програмата на канал 0. Хубав и успешен ден. Довиждане. До утре в 8.